Имам един безплатен батл пак е вие по случа. Мога да... Сега ако ми се падне... Не, сила е. Тежко продаване. Тежко продаване. Даже ми изписа, че I already have this item. This is not good. Цак, я ви. Ууу, бацай, леко. Абе, баш ти е джамове, бе. Ти тъжа да се справиш. Медик! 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 Палатка. Хайде. Yes, yes, ти си, брат. Ти си. Признат си, признат си. Опа, опа, нема, нема се плашиш. Нема се плашиш, бе, братле. Хлебарката ли е тука, бе? Ай, добре. А тук е копа, бе. Аз тук, ти си смели на моята врата. Копеле. Ти. Там деба, неговата майка деба. Как да учитнах, бе. Ти тъшаци ли си правиш? Копа да. Пак ми дава ченост. Той не е на 100, бе, брат. Точно обратното. Тея! Е, е, е. Лагай. А то ли беше? Абе. Шай на къшко! Тъшаци ли си правиш с мен? Е, аз те видях още от началото, бе. Такъв пик ли да си не ме убиеш с това? Бати путката, бе. Майка ти стара. Миша Марса. Ето, ето го. Ето го, ето го. Кила, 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 кила. Айде, лапай. По нашия мудрим. И почвам, бате. И почвам да бегам, бате. Ugh.
Я няма къде бягаш, пошо. Няма на къде да бягаш, бе. Ти от мен не може да се скриеш. Какво се случва тук, бе? А, бе, баца? Пи, добре си. Това де? Вие поддържате ли го? Или не? Гледам, не. Тежки кофи ти лепвам и после плачеш, бате. Аде, защо да не оставиш да си бия кофите? Ти ташака, ти ще ме стреляш. Ти знаеш ли кой съм аз? Иди бам хат ти да иба. Ташаци гадни! Кой вика в... Един през нощта, бе, бате. Кой вика през... Ти се луи, бате. Ай-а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 й
Objective easy.